Уникален с това, че съчетава звуците на старинни хърватски инструменти, за 8 десетилетия оркестърът се превръща в наследник на създадената през 1932 година от железничари ентусиасти формация. Със стотиците си участия на национални и международни конкурси той спечелва десетки награди и сърцата на хиляди почитатели на българския фолклор и класическата музика. Публиката е много впечатлена от това, че малки деца свирят тази музика, и точно това е ми въпроса. Как накарат тези малки деца да свирят това? Интересно им е, различно е, и заради това те са тук. А вие как отговаряте? Точно това им отговарям. Харесва им, затова те са тук. Историята на оркестъра започва далеч преди официалното му създаване през 1932 година. След освобождението в България пристигат чешки музиканти, които създават първите духови военни оркестри и обучават много българи да свирят на музикални инструменти. Благодарение на тях в много градове на страната, като София, Варна, Плевен и Разград, се появяват и множество фаракашки тамбурашки оркестри. За люлка на тамбурашкото изкуство обаче се смята Русе. В началото на 20 век има сведения за наличие на около 30 подобни формации в Крайдунавския град. През 1907 такъв оркестър е създаден в училище Христо Ботев от учителя по музика Михаил Константинов. За съжаление, днес това е единственият оркестър не само в град Русе и в България, а по последни сведения, след проучване, което сме направили, това е от тези инструменти фаркашките, това е последният оркестър в света. Затова с много голяма любов и с много грижи ние го запазваме. Особеното в оркестъра е и това, че в него се съчетават звуците на старинните хърватски инструменти бисерница, бугария, брач и берде. Съществуването на тамбурашките оркестри в началото на века не е продължило дълго. Само благодарение на ентусиазма и неуморния труд на Борис Тайков се запазва съставът при Дома на културата на транспортните работници, създаден през 1932. В момента оркестърът е към Общинския детски център за култура и изкуство. Благодарни сме от 3 години на колективът на Общински детски център, че ни помогнаха да съхраним оркестъра, също така и училище Христо Ботев, който беше оркестъра и продължава да функционира там детски оркестър. А в това училище е имало детски такъв оркестър преди 105 години създаден. Днес в двете формации на оркестъра, детска и младежка, свирят над 80 изпълнители на възраст между 9 и 18 години. Избрах този инструмент, защото нито е китара, нито е пиано, и в момента оркестъра ми дава много голяма подкрепа и е страхотно преживяване. Само да стоиш да слушаш, а друго е дори да свириш. Харесва ми музиката, интересно е, научаваме много нови неща. Когато излизаш на сцената, блеснат прожекторите и публиката почне да ръкопляска и всичко вътре в теб се преобръща. Значи единствената мисъл е само дали ще те харесат, дали ще се представиш добре. Оркестърът е носител на много сребърни и златни медали от национални конкурси. След редица изяви в страната и чужбина, като Румъния, Турция, Унгария, Италия и Германия, името на състава се прославя далеч извън пределите на България. А репертуарът му е разнообразен. От български фолклор, класиката на Хайден, Моцарт, Бетовен, Брамс, Чайковски, Щраус, както и италиански канцонети. Има записани няколко компакт диска, а Русенският телевизионен център е заснел 3 документални филма за него. Сега идеята на настоятелството на оркестъра е да опазят единствения по рода си концертиращ фаракашки състав и да го съхранят за бъдещите музикални поколения, не само като част от българското, но и като принос към световното културно богатство.